Поизостана като че ли малко на старта Ивет Лалова. Много добро бягане за Монтел Дъглас. Ивет Лалова обаче ще се класира по право и дори ще спечели серията. Това е нещо, което очаквахме да видим от доста дълго време. Поизостана като че ли леко на старта Ивет Лалова. Да се надяваме, че това няма да е фатално. Ивет Лалова, за съжаление, не е в най-добрата си форма, но все пак сред челните три. Браво на Ивет Лалова, измъкна се в последните метри. И България има своята първа полуфиналистка на олимпийския турнир. Сега съм единствената жена с пирон, може би, която бяга. Затова наистина все още срещам уважение, но това уважение трябва всеки път да се доказва и доказва наново. Затова аз тук не мога да си позволя да бъда това момиче от Атина. Тук съм новата Ивет от Пекин. Вероника Кембъл каза, да, Ивет, която е с пирон сега. Приятелки ли сте? Ами да, наистина с много хора се спределих след тази контузия, затова ето, че нещо лошо може да доведе хубави неща след себе си. Наистина спечелих уважението на моите конкурентки и тяхната радост, че аз съм обратно на пистата.